четвърти епизод на Saints Row. И пак ще правим някакви... Били има бутна да факт чек, прибих се. Той дак дървете, дами и господа. Баси лага, дете имам. И да, ще изпълняваме мисия. Сега. Но се мед на един пълни басейн. Чакай малко, е. Ари, чакай ти. Дай ти го са как се мята басейна и почваме мисията. Давай, къде ли си по-бързо? Че лагваш като на... Не казвам. Чакай да излезе. Ай, гледам така. Чакай се, тръгвам от тук. Засилвам се, два... Това е плонж. Вижте, няма да го цели. И цели го, знава. Че се дава, бе? Съдаш. Ударих си глава. И да, почваме мисията, че... Айде. А стига ма бие, манга. Ай. Окей. Добре, взимам и хеликоптера. Чакай да взема хеликоптера. Аз ще го взема. Ти не мога да караш. Ай, взимам. Ай, бели, защото макей повече. Ай, качвай се. Чак. Остана. Ай, качвай се, бе. Ще ме умре. Идвам, че... Ай, качвай се, човек. Ай, нямам цял ден. Виж го там, моя брат, какво. Как ходи. Виж го къде тръгна. Не, човек, нямам цял ден. Айде. Радиото отвратително. Рай си стрели. Стига, е. Виж каква яка музика дена. Стига, човек, пристани! Или па, где са заряд? Ще на подгона, че имам ти хеликоптери. Ти си виновен, цетни. А ще ви стреля. Ще го спрем. Братвен, така ще се разбием. Аз съм шофьор, а никога няма да се разбиш. Когато аз карам, никога няма да се разбива. Не стрелям. Няма да стреляш. Стрелям, не бе. Се хвърля от самолета. Чакай, аз се хвърля приземил и като хората. А къде не е там? Чакай малко да е. Така ще го приземя. Аре, приземим сега, да не се разбиеш, че. Докато ще се разбиеш. Overmount Engage. Как не намирам и площадка за катване. Така че, ще го приземим. Къде ще го приземим? Е, на улицата тук. Ма да, е на улицата. Няма на топ покрив идеално. Е, на паркинга. Аре, приземим по-бързо. Пък. Не чак толкова слесна приземи самолет. Скаче. А, кът вчера, че скаче. Ай, бе, умря. Еми, мисни и баси бавно ръжи. Е, как... Чакай, ще дота дигна. Виж как умрях, айде, 20 секунди. Махай се, гърми. Как се гътнах, че в това ся. Опа, и то кафе, бе. Идвай тук да изпълнявам мисията. Идвай. Мой да туширам някому. Ето. Стига, човек, ще привлечеш полицията. Няма нищо, никой няма да тушираш. Виж гъде и полицията. Сега ще прескочи това смисъл. Ти си луда жаба, човек. Нормален си. Идвай тук. Е, почна. Исках това там да го набия, ме. Няма никой да виж. Окей. О, аз си карам, ме. Че ли караш? Да. Ти караш, майко. Сега трябва да виж е там. Ви си главата ви само как сте. Хоп. Що цепиш, бе? Що трябва. Трябва да би меса. Иди.
A mizera zi foita tu cova cec, ai sa aparig țepi. Țepi. Lepo. Da, e transfer. Заради твоите глупости сега на гона. Защото са правиш на интерес и не искаш да прибиеш всичко. Ти си карай, карай си. Трябва да го защитим, човек, трябва да го защитим от дете. Кога си караме, майко? Чай, че аз не съм следвал от колата, майко. Абе. Черна, е. Използвам колата за щит. Абе, я да гръмне на колата. Не, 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 дай гърми колата. Трябва да го пазим ония на тапанар. Виж го някак се разбита. Че нямам патрони, бе. Чек тепи хеликоптер ти. Хеликоптерите са тук от една. Чакай да убиеш его някакъв хеликоптер. Аз ще умра, човек. Мен отрепах. Давай, давай, качвай се в колата, качвай се. Хилвам се, хилвам се. Аре, качвай се, че... Оу, със стил. Аре, падам, качвай се. Аре, да пъпам. Каре, каре, каре. Ай, давай, тия, ай, давай, бързо, бързо. Спукали ли гумата, не? Абе, давай, давай, стрей, стрей, стрей. Газим, газим. Ай, кириш, цепи же. Ръжа ти опиткат всякаква критика. Без ръжа сейчас не нанеска. Ай, ка. Ай, запакивайте. Оу! Ти си теп, човека. Не мога да я го правя. Вратата ми е отворена, много странно, ама. Уасаби. Забелязваш ли, че и колата не се казва уасаби? Не, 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 пак, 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 пак. Ти слезнах ли? Трябва е тук, е тук някъде. Е. Там мисля, че е лесна, човек, кратка мисля. Ай сега слезай и го пази. Пази го, пази го, пази го. Трябва да стане жив, то падал. Скапам нещастен. Цепете. Или пък както аз пря. Честита нова година. 4 звезди, човек. Махи са там, махи са. Хем тия, хем полицията. Давай, давай колата, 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 бързо. Що не ти покажеш тиню в колата, бързо. Давай, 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 гол, гол, гол. Аре! Аре, човек, стига си ги цепил. Ей. Аре, идвай в колата, е. Айде, да, тота пак. Чакаме са тота пак. Скачи. Аре, бе смута някакъв че си. Не сме на другата страна, не. Замай, замай, аз завивам просто. Баш в укрития огън паднах на човек. Да имаш един... Да, с помпа ще ги тепиш. Спиш так? Всяко ни разцепа, че мъде. Не, пиш так с неограничени патрони, така че. Аз е така. Чакай, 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 човек, аз. Чакай, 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 чакай. Аз много се забързах, човек, и гриш, така посока да кажа. Така да ви гласнем. Аз направо е така, пушах да карам, човек. Спукай, спукай ли на напъл, бе. Давай, давай, слизай, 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 бързо, бързо, бързо. Пази го. Минахме ли мисията? Минахме ли? Минахме. Yes.
Давай, чакам. Чакай. Чехо да се отковам, чек. Какво? Яла и ти се оправиш малко, че. Да, мотор си открадна, да фак. А, да купа ли? Не дей купувай. Чехо да малко да се промена, че не се харесал нещо. Нещо не са харесва. Къде си? Що си тук? What the fuck? Как от тебе се направя? Учите ми липс. Аз съм готов. Чакай. Някакъв Dark Vader чек. Но съм прав като китаец. Една прес като китаец, не е кое. А чакам то вънка. Човек, ние за тази кола имаме с телефон, чакай да излекам кола. Матъв, нямам и кола. Не беше за... За танци ли са някакви? Имам и още една мисля, човек, ай да изпълним, ако искаш. Аре, човек, колко време ще чакам, не бе такава. Как се пуска тия танци? С хикс и ци. Аз съм чул сина, е. Че излизам. Я, с кое с хикс и ци ли? Чакай. С кое с хикс и це? Да. Чакай. Сни хикс, просто екс. А, виж ме. Не сни цето. Добре, ето са хикса. Ето хикс. А цето? Уй! Ух, че са... Ко направя ета памагат? Срита го, бе. Приби. Моля да пребил. Сега полица панема. Ето, ето, гледай са то. Ай, качвай се. Ай, качвай се, че няма по-чисти видят са към сенцкър. Чакай, бе, чакай, бе. Ай, давай. Ай, давай. Ако натисна хикс и це, са... Нищо няма, ще скочиш от чебания мотор. Бре, дай. Фък! Пуста. Ми, колата на кола. Но яка музика, брат. Добре. Ако искаш да я ходя на магазина, се приобличеш, защото така не мога так да няма. Що? Някакъв Dark Vader си чеки, не мога, просто не мога так да няма. Аре, да. Магазина са... Не мога так да няма, да. Ай. Тук ли е магазин? Айде, да си. Че му са? Ай, яш в нея. Е, детка ще ги пребия. Никой няма припиваш през тези вътре. Будна е готова, бези. Затвори вратата. Няма. Не да му пусна това, да затвори вратата, ама ето. Черен кот не изключи.
What the fuck? Ты что, промываешься? Угу. Fuck, Jake, fuck, ничего интереснее не было. Да, на самом-то. Ты кость как тебе, а? Брат, убернись, вещай, ты кость как тебе. Чекаю. Да ги прибивали или да не ги прибивал? Не ги прибивал сами. Направи се на... Бребе, там аз кажем да махна, че. Отиваш на хед. Също че къде? Отиваш на хед. И? Да ще кажа, отиваш на хед. И фейс, и хапс. Абе, да, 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 да. И цъкаш на... Хат и нот. Най-горно. И това ти е играта. Да, чех са. Глъча ли пусти на... Чай, че аз махнах слушалка, че човек бе заискам. Искам си слушалки. Те бяха хубави. Най-готов ли си? Не. Рубли часа, два дена, чек тука. Чакай, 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 ще го снимам то. Ще тука някакъв играйки, чек. Чакай, ще го снимам. Или пак искам да го прибия. Вей, пулистата му подгони. Чакай, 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 звона, звона, звона. Не, да те видя къв си. Да те видя къв си. Че си пребих, ко? Да те видя къв си. И къде си? Шума ми ние, хе. Ето га колата, човек. Ти толкова ли си кьора? Влизай. Може само до от тази да пребим. Тай с нас, тай с нас. Аз с нас не пребим. Ай качи се. Ай сега пиша ще върлиш. Махай се. Дамай ти. Взимай си моторчето. Дамай ти са първи. Това много поднася тоя мотор, бе. Колата сигурно пък не поднася, човек. Ай тоя не мога завиди какво да си. Ми дай ходам на мисия, ай. Че изпусвам трек. Давай, давай. Ха-ха. If we're gonna get a cash flow going, we'll need a business to funnel us money. You wanna rob some store? That'll cause more problems than it's worth. I'm saying we buy one from the Morningstar. Oh, fuck. Be
Только Корта скачет. Брат, здравствуй, не погуляем. Я сам смотрю. Покил. Там лес, ведь, там лес. Вижу, там, там лес. Да, да. На сколько метров? 20. Там. Ти иду де вече. Чакаме, чакаме. Аркара. Аз ще карам, може. Не, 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 аз съм първ. А, тук, този пункт. Аз искам това с двамата кората. Виж колко кора аз ние, четирима. Четирима, брат, ето. Е така, къде пребих ми. Та не си припивал. Да бе, да. Та деви я фаща с парашют. Ша, не знам, това беше, не я знам. Това тая бе? Да я фаща с парашют. А, съвсем. Спасих живот, съвсем. Прекъсва скайпа, бе. Фу? Викам прекъсвам скайпа, не ти. Сега прекъсвам. Сега прекъсвам? Не, при малко прекъсваш. Значи, да, тясна уличка ще нам покараш. Утра взем ти кукли ли са кое това че? Ой, добре, прекъсвам. Ето, кашкес, да ти ще караш. Аре, аз ги взем. Сега ще стъсява ми някакъв, мисля. Аз е секс купли, ама. Ай, качвай се. Аре, бе, напак. Кара на тя тясна улица, само да вземем тези купки, да пък. Ами да, но беше. Не, на мен ми викаш. Човек, ти като цепиш, ти почваш да цепа. Ни дай цепи, ти се не мали. Аз не цеп. Няма да скачам и не иска. Поне да скачам. И на косъм беше да ни го ударя, ама го ударя. Айде. Айде пак, че съм отива, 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 отива и ги взими. Отивай да ги взимиш. А, не, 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 не. И въй, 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 костата. Давай, въре, учем да ги стреляме. Давай, приготвай си. Аз съм с моите щатци. И ги цепа ли са те? Не, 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 трябва да стигнем точката и тогава. Давай, почвай. Почвай, да не стане жив. Пък, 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 пък. Дай малко кръв на насичи. Сега ще долата вдигна. Ще долата вдигна е сега. Аз съм умрял. Пък, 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 пък. Убихме мали. Кой цепи е? Всички ли ги... Ай... Да, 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 да. Ай, взимам такова. Давай, давай, че. Взимай, взимай, взимай го, айде. Я само ги убивам ти. Качвай се, качвай се, аз не се. Аз съм да ги убивам. Айде, отпред ли ще си влюм два тут за... Отпред, добре. Искам за това нещо. Надува се. Ех, какво е гума, че. Абай, карай, карай. Тук няма ли излизане? Имала е, имала е, имала е, имала е, качвай са. Аре, човек, качвай са. Аре, аз съм там. Мисля, не може.
Светка просто. Добре, и справяйся сам срещу 20 000. Знаеш какво мисля? Нямам гранати, пак. Аз, ясно. Аре, чек, тъй пише му обият и сега и трябва да дигаш. Трябва да идваш да ме дигаш. Да бе, аз се цепа, бе, това. Ще се сами да взрива една кола и всички ти да такова, чек. Ето сега. Чекти, цък, цък, цък. Ай, аз цепа класки. Ого, попа, бе. Чек. Резереги. Аз помпата ги почвам, брат. Защото те са нови. Опа. Тя да ти зареди, че това маняк. Остава, остава. И отзад, и отзад, и отзад. Полицая, беш. Полицая, цивна си. Чек. Айде. Остана там и над две. Убий ги. Не свършвай мислят. Ай, ти бе пак поспеши, бе. А, има още. О, още бе. Пак! Я съм цепа да не... Изтипи дети с червено, човек. Айде, нах ми га, давай, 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 давай. Иди точно. Качвай се в колата, а няма идва точно. Ета кола, има, идва, давай, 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 че и на километр. Давай, да. Ето цигане, яки помага. Наши. Не, да пъна. О, я много оръжи. Чакай, че го сгази, га, е. Я много оръжи, че. Аре, качай се, бе. Аре, бе, смутаня. Ето баба, хва, бе. Омри, бе. Аре, бе. Пострахта ми се зареди на ове, бе. Се спука на гума, бе. Аре, Карло, бе. Лесно ти да го кажеш, ще сменим колата, аз ти казвам. Аре, давай, какво си имаш прилиш? Аре. Джанта там, брат. Това е забивал. Виж какво става, стържи. Мей то там скупил го напъде. Кари, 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 кари. Оп, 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 тия да не ги бутим се. Се едно каза да ги бутна. Чек, ще гърмим скоро време, аз съм сигурен това. Близо сме, бе. Ей, добре, може ти? Умрете, умрете, ай, мърце. Ой. Ако не беше той... НЕ! По джанта, много мога. Да се, по джанта, това е нещо. 300 метра, чек. Аз запрях от деза бибитка ще има кара. Гребе си коксона. 100 метра е пак. Май мина мисията, че. Ти какво хочеш че, с чебири? И точно на финала се бутнеш. Еми, покапла съм и... Тук, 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 зави, зави, зави. Подминава, че. Давай. О, това е магазина за оръжие, че да се присъединим сигурно. Аз ще качам. А, е това тук, това е това преда... Няма да биеш, никой няма да биеш. Призареждай. Аз се убих. Какво? Купо си оръжие. Да, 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 че е така, оп. Цики, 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 оп. Е, защо? Минах мисията за това. Аз ще се заредиш. Да, много пари не да бъде. Това е малка ми се чек. Ех, 8 лева, века нямаше да го дигна, бе. Ех така. Спирай ти път, искаш. Чао, призареди ми. Да излеем вънка и спирам това. На пистолета. О, такова. Знаеш какво имам вече? О, нямаш. Аз купих АК. Вземи си такова. Ако искаш ти вземи АВП. Бей, бей. Бей, бе. Фак, калес.
Аз се зареда на мак, човек. И чиним. Не, аз се зареди. Какво се не става вече? Ама искам ти кажа, че си купих ново оръжие. Браво, да. Моето не знам какво е. Моето какво е еш? Та помпа фон. Не смеш чекат. Това право новото оръжие. Какво е новото оръжие? И моето си, не? Какво е? Съжалиш. Това е наше на мен. А моето какво е еш? Това акър е моето. Липия зави, такова експлозивчек, виж, виж. Чакай, искам да го залипа на тебе. Та нашата какво прави, бе? Та побърка, бе, я. Ще го залипа си. Е, сега ще умра, че. Не, бе, виж го къде е. Уй. Та нашата не мога, не стана, че е какво, че. Та нашата умре, ще го уби, бе. Как ще умря, едни умря. Ето, гледай. Как ще умря. Ма та друга е човек. Тя нашата е в хома. Не може да умре. Добре, спирай клипа, ако искаш. Еми, това беше от нас.